точно със сигурност. Така, отиваме във Варна с моя гост да се представиш, понеже аз не си представям гостите вече, да кажеш коя си. Аз съм Венета Иванова и съм управител на агенция Era Life. Имам над 20 години опит в недвижимите имоти. Супер, ще мога да дадеш доста добра оценка на реалността в момента. Какво виждаш ти в момента на пазара през 26-та година спрямо миналата година? Да почнем от там. Ами това е нещо, което се очакваше, че ще се случи рано или късно. И трябваше да сме подготвени за ситуацията. Аз мисля, че вече не сме стигнали чак някакъв много голям срив, това, което се говори в медиите. Смятам, че има пазар. Да, паднал е пазара, просто защото клиентите гледат много социални мрежи, много какво се афишира в медиите и това по-скоро е някакъв страх в клиентите да вземат решение на този етап и оттам всъщност има спад на пазара. Добре, като казваш страх от медиите, какво смяташ, че толкова правят медиите, че да плашат хората? Ами, медиите говорят, че цените ще паднат, че лихвите ще се вдигнат и това плаши клиентите, дали ще могат да си плащат вноската, дали ще могат, дали ще учат правилния момент за покупка или за продажба, дали сега е момента. Но аз смятам, че когато човек има нужда да купува или да продава, той трябва да го направи. По-скоро тук пазара ще се промени спрямо спекулантите, така наречени инвеститорите. Те по-скоро трябва да внимават как и кога, в кой момент ще купуват и ще продават. Добре, ти каза, че имаш 20 годишен опит. Понеже с теб искам да направим цялостен епизод, който ще снимаме във Варна в студиото, но все пак за финал да имаш 20 годишен опит. Има ли нещо общо с кризата от преди 20 години и сегашната ситуация? Честно казано, аз предната криза такава през 2009 година не съм я усетила, защото тогава се занимавах с земеделски земи. Тогава нямаше такава криза, която се е отразила на моят бизнес, но смятам, че винаги има такива цикли, в които човек трябва да е подготвен за този момент. И най-важно, ние, агентите на недвижими имоти, трябва да сме много подготвени, да усещаме, че и да сме готови за този период. По-трудно ще е на хората, които са били само в